Здравейте, това е новия механизъм за сгъване за детектора Equinox. Ще ви покажа колко компактен прави точно този механизъм нашия детектор по време на транспортиране. За целта, първо, изключим самия детектор, след това трябва да отвием кабела, който свързва детектора към сондата. Отвиваме кабела. След това остава ни само да отвием ето тези два болта в долната част на самия механизъм. Отвиваме ги. Отвиваме става много бързо. Ето ги тези два болта и виждате колко компактен става нашия детектор и може спокойно да го транспортираме в нашата раница или багажника на колата. Цената на самия механизъм е 35 лева, като при желание на клиента може да направим и механизъм с различен цвят. Благодаря за вниманието.